което достигам, правейки различни неща към целта си, различни неща в реалността, различни действия. И виждам как всеки един човек има неговото лична изява на вдъхновение към това, което иска да постигне, което в един момент се разграничава доста по-явно за човека спрямо това, което някой друг прави. И това е един такъв момент, който действаме и правим различни неща, бидейки вдъхновени, пробвайки различни варианти за това, което искаме да постигнем. И в един момент започваме да се свързваме повече с самата цел. Тя става много по-ясна, по-видима, по-устойчива, по-избистрена в детайлите. И в този момент някакси се свързваме с себе си повече, с това, което наистина е нашия потенциал да изградим следващото действие към това, което искаме да постигнем. Не това, което някой друг прави, не това, което сме видяли или е наложено от социума. И това е момента, може би, поне аз така го усещам като ключ, в който ние се свързваме с тази наша част, която има желание да даде нещо на социума, т.е. нещо, което е необходимо за социума, за обществото, защото тогава има някаква по-висша полезност. Поне така аз го разбирам през моя път и през моята призма и по този начин суров ви го давам. Вие, разбира се, вижте как е за вас. И в този момент, в който се свързваме с тая част от нас, която наистина е ресурсна и просто иска да даде, не защото да получи, а защото аз имам какво да дам, имам много, имам някакъв потенциал и му търся място, което което среща нуждите на някой друг. Е момента, в който започвам да усещам тази автентична креативност и да я показвам нея. И това е супер сладостен момент, в който намирам себе си, смисъла на моето съществуване на ново ниво и как това виждам, че пасва на социума и дава стойност за някой друг. Но моята водеща точка не е какво ще получа от това, ми просто да усещам удоволствието от това да бъда жива и някак си на място. На място, което създава обаче. На място, което създава нещо ново. И всеки път то е много различно от това, което някакси съм си представила, че бих направила в началото, когато съм тръгнала да правя реални стъпки към целта си, което в интерес на истината е много било преди, бих го определила като много нетипично за мен. Нали, в смисъл, никога не би ми хрумнало, че аз ще направя такава стъпка, но в процеса на действие някак си изчезват фалшивите стъпки или фалшивите действия, които не са типични за мен и започва, да кажем, един апгрейд в реално време, който проявявам тази креативност, това вдъхновение, което имам, по мой си много интересен и абсолютно нов начин. И тук
някак си е като че всичко на място. Няма го този постоянен ресурс, който цикли. Направо имам усещането, че ще се взривя. А всичко става естествено, неутрално, движещо се и движещо се с реалността. Реалността на моето лично развитие в мен и реалността на случващото се извън мен. И някак си има един съвпад на тези неща и се ражда следващата стъпка. Така че ви призовавам да наблюдавате себе си, да действате и да намирате тази ваша автентична част, която ще ви даде възможността да създадете това, което искате да създадете според вашите възможности и според вашия индивидуален начин, който ще е наистина вашия индивидуален начин и може много да се изненадате. Аз съм тук за вас, ако имате нужда от моята подкрепа, от моята помощ, от някакви въпроси, които ви възникнат, на които, разбира се, или ще науча нещо, за да мога да ви отговоря, или просто ще имам вече отговора. Така че тук е много интересно, че в този процес на взаимодействие можем заедно да разгръщаме повече себе си и да достигаме до нещо, което наистина искаме в този живот. Чао!